Анупама! Анупама, аз ще закъснея! Момент, Джагдиш! Почти приключих! Анупама! О, богове! Господин Джагдиш Синг, вашата прясна изгладена риза. Добре, обаче не забравяш ли нещо? Не съм забравила нищо. Оставила съм ти вратовръзката на леглото. Забравяш да обръщаш внимание на съпруга си. Аз имам нужда от една целувка. Няма да споря с теб. Обличай се и тръгвай. Анупама! Анупама, защо все още не си ми сервирала чая? Так му щях да го направя, майко. Просто трябваше да изгладя ризата на Джагдис. Ти си образована. Знаеш доста неща. За разлика от мен. Но нека ти кажа едно нещо. Може да не съм образована, но поне имам ценности и възпитание. Нещо, което ти нямаш. Освен това, тук е моят дом и аз определям правилата. А сега върви. Да, майко Ананди. Да не се казвам Ананди, ако не те изгоня. Заради теб станах за посмешище пред хората. Ананди, без да ми се сърдиш, ама искам да ти кажа нещо. Разбира се, Сандия. Кажи ми. Мина 1 година, откакто снаха ти е дошла в дома ти. И не се чува добрата вест. Не е бременна. Аз да ти кажа, въобще не съм изненадана. Образованите момичета търсят само удоволствието, а бягат от отговорностите. Без значение от методите, които ще приложа. Аз ще изгоня Анупама! Ананди планира зел план, с който да изгони Анупама. Но какво ще се случи? Мразя те, Анупама! Заради теб, аз, дъщерята в този дом, Гопи Синг, съм принудена да се омъжа за бедняк! Ще ти отмъстя, Анупама! Престани, Анупама! Работя по 12 часа и единственото, което искам е, когато се прибера вкъщи, е спокойствие! Омръзна ми от вашите женски сплетни! Майка и дъщеря обединяват сили и омраза, за да успеят да победят Анупама. Мислиш, че си по-добра от мен? Тогава те предизвиквам на танцов двубой. И ако спечеля, ще остана тук. А ти ще спреш тези гнусни интриги. Добре. Ами ако изгубиш, ще си тръгна. Без да кажа нищо. Току-що подписа смъртната си присъда, момиче. Бъди готова да гориш. Малката дрисла.